За някои татуировката е начин да изразиш себе си. За други – ненужно и трудно премахващо се петно върху тялото. А за трети – украшение за тялото. Голяма част от поп-фолк певиците направиха своя избор и нашариха телата си с разнообразни символи и картинки. Нека да видим кои изпълнителки се отличават с секси татуировки. Лошото момиче на поп-фолка Кали не може да се оплаче от липсата им. На мястото на стар белек на корема й, спомен от тежка катастрофа, стои надпис на японски, гласящ щастливец или късметлия. Кали обаче си остава традиционалистка и друга нейна татуировка е изписана на чист български. Името на нейния син Георги стои под мишницата на изпълнителката. Още едно дискретно място избрала и за третата си татуировка – богинята Кали, която стои на бедрото й. Андрея също притежава телесно мастилено бижу. Неотдавна певицата си татуира целия гръбнак с символи, на които усилено пази значението, вероятно от суеверие. Другата татуировка на русото изкушение е името на нейния идол в живота Мерилин. Дали това обаче са единствените или има мастилен отпечатък на някои по-деликатни места, скрити от хорското око, ни остава само да гадаем. Преслава след дълги размишления също се реши да направи татуировката, за която мечтаяла от дълги години. Доказателство за романтичната й душа е фуралната, нежна, мастилена рисунка, красяща нейното рамо. За сега това е единствената мастилена придобивка на певицата, но сме склонни да мислим, че няма да е последната. Ако сте се притеснявали някога дали да си направите татуировка, защото може да ви омръзне, вземете пример от Лиана. Като резултат от бурната любов на изпълнителката и футболиста Благо Георгиев, тя си татуира неговото име на ръката си. Тяхната връзка приключи и злополучният надпис Благо от ръката й беше заменен от Розетка, звезда с 7 лъча. През далечната 2000 година Мария се остави в ръцете на татуировчик от Америка, който изографиса на тялото и знака на скорпиона и сексуалността и буквата М. След това изпълнителката се здоби с още два татуса. Първият е на рамото й, изписан на италиански език и означава благословен на Мария в името на нейната дъщеря. А числото 13, което е на ръката й, символизира датата, на която е родена. Хората казват, че когато си направиш една татуировка, не можеш да спреш да искаш още. Не можем да отречем обаче, че именно мастилените творения върху тях могат да направят една жена още по-секси, стига да са направени със стил и разбира се да са премерени. Хубавото в случая, че дори и да ви омръзне някоя, то винаги може да бъде заменена или премахната.